600 лева пенсия, не може да си купи хляб и кисело мляко. Съжалявам, емоционален съм. На улицата. И на тези апаши във властта не им дреме за българския народ. Хората изнемогват. Виждаш просеци в София, които ровят по кофите. В провинцията още по-ужасяващо. Бедни, възрастни хора, с професии, с достоинство, от учители през инженери, се редят за една купичка супа. България има села гробници и градове призраци. Огромно. Аз съм бесен, господин Колев. Как пък не им досвидя на тези хора? Да дадат една патерица на този български народ, защото той едвам ходи. Българският народ е като една белокоса прегърбена старица от години наред, която не издържа от беднотия, няма какво да яде. Уникален грабеж. Държавата не мисли за хората. Държавата гледа на своя народ, на един данъкоплатец, на една дойна крава, която да плаща данъци и да я смазва. Българският бюджет се краде на 50%. Затова няма пари за хората и българските граждани трябва да го знаят. България, работещи, бедни, отиват ден за ден да изкарат 40, 50, 60, 70 лева, за да може да изхранват децата си, семействата си, да ги пращат на училище. Ама ние, ако искаме да помогнем на Украйна, да събираме тук техните мъже, които са по кръчмите и по хотелите и пият от сутрин до вечер, да ги пращаме на Украйна там да воюват на фронта. Това ще бъде помощ за Украйна. Не е някаква помощ да им даваме тук военна помощ, хуманитарна помощ. Теменушка Петкова ще управлява финансите на България. Тази Теменушка Петкова загуби пътната карта. Тя една пътна карта не успя да опази, той повери десетки милиарди. В момента БСП, официален шеф на БСП, Обединена левица, е Кирчо Добрев. Човек хванат с контрабандна валута през 2000 година. Човек, който е милионер, с тецове, с вецове. И този човек ще защитава социалните нужди на българското население. Абсурд! Че то в БСП има повече милионери, отколкото има в ДБ и ПП. Българското население е бедно. Бедно заради унищожителното управление на ГЕРБ и Бойко Борисов 15 години.